Здравей, България, битката за вашия глас. Продължаваме с лидерските интервюта тази седмица. Очакваме Корнелия Нинова и Бойко Борисов. Днес пък Красимир Каракачан от ВМРО. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Здравейте, започваме с блиц въпросите. След това по актуалните теми ще се разходи малко и накрая ще ни представите изненадата си, която ние знаем много добре и съобщаваме от сутринта. Да, това ще гледам да бъда по-бързо, има повече време. Добре. За мен Европа е... За мен Европа е люката на християнската цивилизация и, и след тези избори трябва да я запазиме като такава, а не да я разграждаме и обезличаваме, както искат крайните либерали в Брюксел. Може ли да посочите име на ваш любим, действащ български политик? Ще го видите след малко. Себе си. Ще го видите след малко. Ангел Джамбазки ми е любим български политик. Ако имах друг любим политик извън ВМРО, сигурно щях да бъда в друга партия. Най-големият ми порок е... Тютюнопушенето. Две кутии цигари на ден е порок. Най-добрият ви приятел? Сложен въпрос. Много приятели имам. Знаете ли какво се оказва? Най-добри приятели ти остават тези, с които си бил в юношеските години, в гимназията, може би и преди това. Но ако говорим за най-добрия приятел, това е съпругата ми, Русица. След като 28 години ме търпи да ме няма вкъщи, да обикалям страната и въпреки всичко не ме изгонила, явно тя ми е най-добрия приятел. Къде почивахте в последната си отпуска? Последна отпуска, ако борим, Великден ли? Ами както прецените. Великден по Тетевенския Балкан, село Рибарица, иначе почивам в България, аз не почивам в чужбина. Обичам Трявна, Стара планина, на море бях миналото лято в Кранево. Гордея се с... Гордея се, че съм българин, първо. Второ, гордея съм, че съм председател на ВМРО, една организация, която има 125 годишна история и чието лидери са в учебниците по история. А ако щете, дори пък се гордея с факта, че съм министър на отбраната, защото се гордея с факта, че въпреки 30-годишното рязане и мачкане на българската войска, има дух и в офицерите, има дух и в войниците. Това има основание да се гордея. Ще говорим за армията. Срамувам се от... Срамувам се от... Ако си замисли човек в най-различни посоки, ако, тъй като говорим за политика, от това, което съм правил в политиката, няма от какво се срамувам. Минималната работна заплата трябва да бъде колко лева? Е, това е много сложен въпрос. В момента с тези 560 лева явно са недостатъчни. Сега не искам да звучи популистки или предизборно, но мисля, че след като дигането на доходите по принцип е цел уж на всички партии в България, аз мисля, че 1000 лева заплата е съвсем нормално. Тя би следвало да покрие екзистенц минимума на нормалния гражданин, който има такава малка заплата. За последно се разплаках, когато? Преди няколко месеца на погребението на един приятел, Красимир Озунов, поручик. Някакси изненадващо губиш един приятел и не само приятел, но и един добър голям българин. Вашето домакинство на месец с колко лева живее? Не съм го изчислявал точно. Домакинството или аз? Айде вие. И не мога да ви кажа, но най-големи разход са ми цигарите. Две кутии цигари на ден, четете ги по пет и нещо. Ако говорите за моите лични разходи, горе-долу едно 1500-600 лева. А ползвате ли асансьор? Ползвам, защото живея на шестия етаж, пък офиса ми, партийния ми офис е на петия. Така че, освен когато не е развален като вчера, примерно, ползвам асансьор. В момента живее с кого? С съпругата ми. Допреди няколко години имахме домашен любимец, една котка, която вече се качи на балкона да лови, на покрива да лови птички и така загина. Друго име от българска евролиста, тук у нас, което ви харесва, така бихте се радвали да бъде при вас? Или просто харесва отстрани да го наблюдавате ви харесва? Харесва ми Славчо Атанасов, но за съжаление няма да влезе в Европарламента. Иначе ми харесва, познавам го, бившият кмет на Пловдив. Добре, преминаваме към актуални въпроси. Някои от тях, между другото, са свързани с имали допуснат от ваша страна провал за сделката за F-16, но затова след секунда. Едно предупреждение вчера чухме на партийно събитие. Премиера и лидер на ГЕРБ Борисов каза, че очаква нов, нещо като нов костим брод. И то непосредствено преди изборите, за да няма време да се реагира, казва той. Смята, че такова нещо ще има. Вие опасявате ли се от същото? То не е до опасение, като гледам кампанията, как тръгна още преди да започне официалната кампания с лъжи и клевети, в много отношения. Помните, че аз прогнозирах, че тази кампания ще бъде само компроматна. За съжаление, вместо да оставиме хората, които се борят за Европарламента, да обясняват каква визия имате за български интерес в Европа,
нещата се превърнаха в... Ако ме питате дали имам конкретна информация за нещо, не, нямам. Да, защото дали е за страховка някаква, че нещо би могло да се случи или действително върлува... Ами аз чух, примерно, по своя адрес по време на тая кампания, въпреки, че не съм кандидат, и то от едно лице, което има 4 дела срещу него, чух какви ли не обиди, клевети, мръсоти. В един момент даже се зачудих дали наистина не съм убил баба си. Така че няма да се учуда, ако някой е замислил някакъв подобен сценарий. Вероятно, невероятно. Факт е, че има хора, които разчитат да спечелят или да някой друг глас отгоре с оплюване на опонента, а не със своите идеи. Това е явно, но, ги няма. Но Костин Брод препраща към манипулации директно. Затова ви да, Такава информация за конкретно втори Костин Брод аз нямам. Споменахте за лъжи, за манипулации, за да защитите себе си ли искате затвори глоба от 10 до 15 хиляди лева, наказание лишаване от свобода до 4 години за лица, които обиждат или клеветят, но са депутати, евродепутати, министри или председатели на политически партии? Не заради мен, ама честно казано... Понеже видях, че има такъв проект. Не смятате ли, че е нормално? Да, това е проект на депутатите от парламентарната група. Не смятате ли, че е нормално, когато един човек, който е облечен с власт, има имунитет? Депутат, министрите, айде, нямат имунитет. Министър или нещо друго, лъжа, клевети, обижда и никой не му търси отговорност, защото той се ползва с някаква власт или това трябва да бъде... Коя е най-голямата обида, клевета, очевидно ви се е натрупава нали, за вас? Ето, вижте, пак казвам, един, който също него има 4 дела, продължава да обяснява за някаква паспортна мафия и глупости преди 8 месеца. Нямате предвид Марешки? Моля? Марешки ли имате предвид? Аз не споменавам все, но научкахте посоката. При положение, че и ДАНС и специализирана прокуратура са казали, че няма нищо такова, някой продължава да клевети лъжи, чух какви ли не за себе си. Че продавате паспорти, това е? Паспорти, не знам си какво. Нали ви казах, просто само не съм чул, че съм убил баба си още. Нали, това са ненормални неща. И когато един човек смята, че има имунитет и е безнаказан, айде стига толкова. Нали, хората сте изпратили да вършат нещо полезно, ама крадеца да вика дръжте крадеца и да остава безнаказан. На фона на това обвинение с паспортите, това с терасата сигурно ви се видяло. И какво има в терасата? Не казвам, това си беше една поредна, това си беше една поредна манипулация. Има нотариален акт. Всичко е описано в нотариалния акт. Къде е нарушението? При положение, че в нотариалния акт по нотариален акт ти плащаш данъци в държавата. А в самите инструкции на компи за попълване на тези декларации, точка 6 казва ясно и категорично, че не си длъжен да декларираш, нали, как беше термина, но това означава тераси, мазета и така нататък. Кое е незаконното? Незаконно е застроена ли? Ми тя не е застроена. На блока аз съм е заграбил, не е на блока в нотариалния акт. Плащам си данъците върху нея. Кое е нарушението? Ако се абстрактирате Така върху нали, няколкото случая, които трябваше да бъдат извадени покрай сукото, да хвърлиме да изгори и Сурово. Това беше кампанията. И затова мутнаха. Кажете, репутационна за вас. И как няма да има? Усетите. Нали сещате, че когато сте някакъв и ви дават по телевизията, както се казва, по телевизора, както казват обикновените хора, и чуят нещо за някакви тераси, дали разбират, дали не разбират за какво става дума, то остава в създанието им. После върви обяснявай, че нямаш сестра. Нали? Трябваше ли дали обвинението, дали службите... Знаете ли какво трябваше? Трябваше хора, които използват определени медии, създадени за бухалки, да има някаква санкция. Не е нормално, някой отива хвърля една клевета срещу който и да било. Може да е срещу бизнесмен, може да е срещу вас, може да е срещу някой друг, и след което няма никакви последици. И ние казваме, ох, свобода на словото. Това не е свобода на словото, това е клевета чрез словото. След което всичко млъква и няма проблем. Трябваше ли властите, имам предвид съдебните власти, по такъв начин да извадят конкретните нарушения и разследванията да са в посока конкретно преди медийните публикации, за да не се получава това, което вие казвате покрай сухото, гори и мокрото и за всички се разплискват всякакви... Властите са ги извадили там. Проверките са тези, които са си избъркали декларациите, са получили уведомителни писма. Това е процедурата. Че трябва да си допълнат, защото са пропуснали... Дали умишлено, дали неволно, нещо. В момента тези проверки, които се обявиха за офшорни сметки и собственост през подставени лица, включително на имоти и активи в чужбина, Пиер Хот ли чухме такова обвинение, толкование по-рано, или действително желание за... Говори се много по темата. Лично аз смятам, че всички е ясно. Когато някой през офшорна сметка работи, явно целта му е информацията, какви пари има и как ги върти някъде в чужбина, да не стига до обществото. И според мен не е нормално депутати, министри,
или хора облечени с власт, нека да го кажем най-общо, да имат офшорни сметки. Или поне като имат, трябва да ги декларират. Ама то не е забранено по закон. И то не е забранено. Хубаво да пак ще се стигне до моралния акт. Но хубаво е, хубаво е да го декларираш. Не е ли проблема, както казвате, че освен, че покрай сухото гори и мокрото, накрая всичко се наказва с една оставка, поне до тук. И това е всъщност големия проблем за хората, които не остават удовлетворени от справедливостта. Лично аз сметам, че трябва да е ясно, ако някой облечен във власт, има офшорни сметки и нещо прави през тях. Това е хубаво да се знае. Още един въпрос, между другото, повдиган от този, чието име не искахте да споменавате, но и заради когото искате наказателна отговорност. Не заради него само. Не е единствения. Много хора, облечени с власт, не само сега, говоря за много хора, които са облечени с власт, използват факта, че имат имунитет и раздават и морални присъди, и клевети, и откровенни лъжи. Не е конкретният случай той, но той е един от най-ярките. Как посрещате коментарите, те от предишните евроизборите до момента съществуват, че сте се финансирал през пари от КТБ? Да, значи всеки може да говори каквото си иска, но за да се каже нещо, то трябва да се докаже. Това е една, ето, една от... Предишната кампания имам предвид. Предишната кампания, всяка една партия си е декларирала приходите, разходите и откъде и как. Ние сме си го декларирали. И това е от субсидиите, които и тогава сме получавали. Всъщност тогава разходите не бяха кой знае колко много. Сега покрай изтребителите... Покрай тази кампания. Покрай изтребителите също така се появи едно напрежение. Румен Радев слушах последно, който каза, задраскаха състезателната процедура. И ето сега, когато остана да се преговаря само с F-16, с американците, няма как да се постигне добра цена. Няма как да стане хубаво по начина, по който... Състезателната процедура има две части. Първата част е, когато имаш трима участници и ти избереш един от тримата. Първата част на тази състезателна процедура приключи, когато от трите участници, които участваха за новия самолет, правителството и парламента приеха, че ще водят преговори с един от тях. Силна позиция ли сме обаче? Защото сам сте казали тези дни, че няма ултимативно положение, ултимативно да приемем всяква цена. Т.е. има проблем с цената ли, която ни искат в момента? Вижте сега, по време на преговори не се говори за цени, но лично аз смятам, че някои от параметрите на сделката не са изгодни. И е въпрос на преговори цените да бъдат нормализирани. Много са по-високи от очакваното ли? По-високи са от очакваното и то неоправдано по-високи. И тук не става въпрос за другото, което говори президента, че искаме да намалим цената за сметка на способностите на самолета, т.е. да му отрежеме ракетите, въоръжението, навигация и така нататък. Ние говорим за комплекта от способности, който един самолет трябва да има. Говорим за това. И когато ти кажат, че тази чаша струва 5 лева, а тя реално струва примерно 3 лева, нормално е да кажеш, момчета, няма логика, обяснете ми откъде идва тази цена. Почти два пъти по-скъпа цена ли се появява сега? Аз ви говоря, давам ви го като образ, за да го видят хората. Защото има някои от компонентите, за които смятаме, че цените могат, ако ще дори и за обучението на пилотите и така на да ги сега. То не ли заради процедурата? Давам ви един пример. Айде, единството нещо, което ще ти позволя да кажа. Давам ви един пример. Езиковото обучение на пилотите. Пилотите, които ние ще изпратиме, всичките са минали през езикови курсове, минали са през обучение в Съединените щати. Има ли смисъл отново да плаща държавата за едно езиково обучение, което до голяма степен ще бъде формално, тъй като те вече го имат? Пример ви давам само. Има подобни такива нюанси, пера в проекта за договор, който се изработва, които трябва да бъдат изпилени, защото са излишни да бъдат плащани от българския данъкоплатец. Добре. Това е. Решението за изтребителите беше експертно и политическо. Много даже казах, политическото наделя, доколкото си спомням. Защо, ако е политическо, те искат да ни продават чашата два пъти по-скъпо? Ние имаме проблем ли с тях? Вижте, на пазара всеки се опитва да спечели. Явно е, че много хора смятат, че в отбраната, освен целта да имаш годен съюзник, способен да изпълнява своите задължения и да защитава държавата си, трябва и да спечелиш повече. Аз лично го разбирам по друг начин. Разсроченото плащане под въпрос ли е? Каквото ние искахме? Разсроченото плащане е от темите, по които се говори. Няма съгласие. Тоест, на колко вноски да бъде или как да стане така, че България да не плати наведнъж цялата сума. Защото това, плащането на цялата сума наведнъж, би затормозило другите два проекта, би спряло ремонтно-възстановителната дейност на съществуваща техника
и опасявам се, че може да удари увеличението на заплатите на военнослужащите за следващата година. Така че лично аз смятам, че и съм дал такива инструкции на заместник министъра, който водеше преговори щатите, да се търси вариант, при който да не се налага България еднократно да плати цялата сума. Това би ни създало. Ще откажем ли? Ако... Можем ли да откажем също? Вижте, ако действително сме партньори и съюзници, ще намерим добрия подход. Защото да няма, добрия език, не можете да не купите от нас решение. И не можете да не купите на цената, на която ние искаме. Да не вижте, по принцип да ви кажа сега, която и от марките самолет да бяхме избрали, дали ще бъде шведски и италиански, щехме да имаме подобни проблеми. С договорката в нюансите, както се казва. Но в нюансите винаги се крие дявола. В самия договор, който трябва да гарантира и поддръжката. Мога да ви дам пример с самолетите и хеликоптерите, които сме закупували преди време. Така са направени договорите, че сега поддръжката на тези летателни средства, хеликоптери и транспортни самолети, които се купуване, не излиза много скъпо. Това също е част от нюансите, които не са без значение. Тоест, бъдещи плащания във времето 30 години напред. Добре. Връщам се към политическите теми. След секунда ще представите добре познатия, всъщност и нашите зрители, Ангел Джамбаски. Само един такъв въпрос, който задаваме в общи линии на всички. Ако по различен начин се подредят политическите сили след тези избори? Това основание ли е за предсрочни избори? Видях, че господин Станишев, да речем, е коментирал. Това ще бъде основание, да кажем, на ГЕРБ да си ходят. Чухме и коментара на господин Борисов. Вие какво мислите? Ще има ли сили правителството да издържи, ако има резултат? И нали помните, че същия господин Станишев, когато беше начало на тройната коалиция, загуби евроизборите? Това ме учудва, че политиците в България са късопаметни, дори когато касае собствената им дейност. Самия господин Станишев загуби първите евроизбори. ГЕРБ го победи тогава. Той подаде ли оставка? Не подаде оставка. При вас така, обаче Съединени патриоти може да седи по-различно, защото се явявате по-отделно, ще се преброите наново, може да се окаже, че някои участват с много по-малко, отколкото имаше, са претенциите им. Нали имаше един такъв лозунг в Европейския съюз, един и в многообразието. Да, и... Вижте, за съжаление можахме да се явиме заедно, знаете, че аз до последния момент исках това да се случи. Но някои личностни разправи между партньорите не доведоха до това. Добре. Аз благодаря на всички онези български граждани, които припознават Ангел Джамбаски като представител на патриотичната общност в България, защото виждате и социологията дава 100% шанс да влезе той в следващия Европарламент и по същия достоен начин да ни представлява. Ето го. Затова ето го, господин Джамбаски. Любимия български политик на господин Каракачанов. Еми да, любимия, защото познавам го от 16-17 години. Обаче, вижте, Валери Симеонов го беше харесал в близ интервюто, когато попитахме кой от друга листа. Това поласкали ми? Да. Голяма част от патриотичния вод в България харесва Ангел Джамбаски. Мога да благодаря само за тази оценка. Няколко думи искате ли да направите като коментар на големия скандал в Австрия? Доколко това е проблем за всички патриотични организации? Прави се от, да кажем, че австрийския вице-канцлер беше заснет със скрита камера, записан 2017 в Ибиса, как обещава обществени поръчки, дори контролиране на най-големия австрийски всекидневник срещу руско финансиране. И слушах вчера Меркел, която беше на една среща и каза, с презрение популистите искат да разрушат Обединена Европа. Имаше такъв коментар. Започвам от това, където вие завършихте. Безспорен факт. Има такъв запис, но запис от 2017 година коментира госпожа Меркел, която вижда проблем в австрийското правителство. Такива корупционни скандали е имало многократно. И те не са свързани само с австрийското правителство. Такъв скандал беше свързан с господин Саркози. Съвсем друга политическа сила. Господин Берлускони. Май тогава Кадафи го беше финансирал с 50 милиона евро. Да. Бившият германски президент. Бивш френски министър, който отговаря за данъчните измами, е свален заради данъчни измами. Примери много, факт. Примери сега много. Преди изборите обаче... Съвсем очевидно това е извадено преди изборите. Записано е 2017, извадено е сега. Това дори отговаря само на въпроса, но това не е нашата политическа група в Европейския парламент, така че не виждам се да коментирам. Все пак има някакво общо усещане, че при тези формации има малко... има малко Русия и малко финансиране и желание да приличат на тук пък на Орбан. Той е такъв пример дава обаче. На кой на? На Орбан. Желание Юнкер... за медийна ситуация тип Орбан. Господин Юнкер беше споменаван многократно в течна информация, свързана с данъчни измами.
в държавата, на която беше министър-председател, където е седалището на много големи руски фирми. Така че не знам някой да обвинява господин Юнкер в русофилия. Където има измами, трябва да бъдат преследвани, трябва да бъдат разследвани. И забележете, тук става дума обаче за намерение, а не за изпълнено деяние. Също така. Сега, като изхождаме от българската ситуация, по-лесно или по-трудно ще им бъде в новия Европарламент на българските евродепутати, които и да са те. Стига да ходят на работа, защото едни трима провалиха национален български въпрос от не зная дали от неумение, дали от мързел, дали от корист. Ако ходят на работа и се учат, няма нищо трудно. Стига да има желание. Говорим и питаме всеки път за трите неща, трите грешки в предишния мандат, които според вас могат да бъдат изправени в този. За мен това е лесен въпрос. Първата тема, разбира се, е предоговаряне и отпадане на убийствените за България клаузи от пакета мобилност. Тези, които целят да фалират 150 хиляди, да оставят без работа 150 хиляди човека и да ги направят гастарбайтери със семействата им. Като, например, празното връщане на камиона 4 седмици. Втората тема, разбира се, е миграцията, погрешната политика по отношение на миграцията, квотно разпределение, допускане на милиони хора, които не са бежанци, а са афганистанци или африканци, мигранти, а не бежанци. И третата тема е по-сериозни усилия в сферата на двойните стандарти при храните и предстоящия разговор за субсидиите за българското земеделие. Земеделие, изравняване на субсидиите. Това е сериозен въпрос, който сме допускали като грешка назад във времето. Така че за мен този въпрос Дайте, например, е важен. Дайте, например, да речем с мигрантите, една от водещите ви теми. Да не се струпват в държавите, в някакви лагери и центрове извън територията на Европейския съюз. Това е най-разумно. Борбата ви? Това е най-разумно. Политиката на отворени граници е очевидно погрешна, очевидно застрашаваща и българската национална сигурност и сигурността на държавите от европейския континент. Затова ние ще продължим да провеждаме нашата линия на твърда граница, на нулева миграция и на недопускане на квотни разпределения. То става изплащане към Турция, това видяхме. Всъщност плащането към Турция беше абсолютно изнудване. И някакъв откуп. А то ще спре ли това според вас следващия? Зависи от позицията на Европейската комисия и на съвета. Дъблинското споразумение не го пребори никой до сега. Аз за това говорих всъщност, но не исках да го споменавам така, защото на нашите зрители най-вероятно... Да, това е като се регистрират на място, на което влизат за първи път. Което е вредно за България. Мигрантите. Което е вредно за България. Ама това е несправедливо. Каквато е било надежда, че това Дъблинско споразумение, след като толкова борба има да не се промени, ще се промени. Нали говорим за прозрачност, за политика и за зачитане на всеки интерес. Той до не сега може... за това, нали говорихме? Да, именно. Само, че това е и двоен стандарт в политиката. Не може да бъдат налагани силом интересите на Франция и на Германия. Не може България, която не е била никога колониална държава и никога не е печелила на гърба на други народи и на страданията на други нации, да плаща сметката на държави като Белгия, като Холандия, които са натрупали своето благосостояние от своите колонии. Като са си поръчвали тази музика, нека да си я платят. Не може ние да бъдем буферна зона за нелегални мигранти, които са били част от колониалното наследство на западноевропейските държави. Не е справедливо. Слушах един от вашите опоненти, в началото заедно влязохте в като евродепутати, който развива тезата, че самите шофьори, за разлика от превозвачите, харесват пакета мобилност, че искат по-добри условия на сън, на труд, да си виждат близките и че изобщо опонентите на пакета мобилност не са самите шофьори, които са на път, самите работници. Когато ми на тези избори имате повече време, поканете и водачи, и работници, и хора, които са преко засегнати от въпроса. Никой не възразява срещу това хората да имат човешки условия на труд. Напротив, борим се за това. Но когато ти принуждаваш един човек да слезе от кабината на камиона и да отиде на 30 км в хотел, защото няма охраняеми паркинги и няма хотели, но в същото време застраховката не важи, ако той не е в кабината, и когато бъде ограбен от поканите от госпожа Меркел нелегални мигранти, този човек трябва да плати 200-300 хиляди евро. Затова самите водачи не желаят и не могат да си позволят да слезат. Който твърди обратното, е много далеч от тази тема. Или е напълно неграмотен, или е много неподготвен, или се опитва да търси оправдание за безобразното си поведение, което иска да си изберете. Но факт е, че много по-голямата част от хората, заети в този бизнес, са малки, микро и средни предприятия. Те сами, част от тях сами си карат камионите. Фирмите са по 5, по 10 човека. Това не са някакви чурбаджи, олигарси и така нататък. Това са хора, които сами изкарат прехраната си. Затова те възразяват срещу
принудителните мерки, които ги карат всъщност да фалират. Ако има изграден паркинг, да, разбира се, кой не би искал да спи в легло, а не да спи в кабина. Естествено, че ще предпочете да спи в леглото. Само, че няма охраняеми паркинги. В Южна Франция има 2 или 3 охраняеми паркинга, оттам минава един от големите лъчове, флотове на нашия превоз. Добре. И само за да ви кажа, цифрите, да бъдем конкретни, да говорим с цифри. По времето на Сомат, голямата фирма Сомат, 3500 влекача. Сега 70 000 влекача. Това е 17% от българската икономика и е най-важният български въпрос икономически. Нали говорим за икономика? Говорим за пенсии. За да има пенсии, трябва да има данъци, да има приходи в хазната. 17% от брутния вътрешен продукт. Това е наистина национален интерес. Много ви благодарим, Ангел Джамбаски, Красимир Каракачанов, поредни гости в лидерските интервюта. Битката за вашия глас. Както казахме, продължава разговори с Корнелия Нинова и Бойко Борисов. Също сме ги поканили в следващите дни.